Може би се чуете, че това говорят и играта му. Просто... Ще ми заради Shadow. Не благодаря. Виждате, четвърти съм. Малко така. Добре. Вече направих главно. Я се опитам. Не успя, но ще се опитам с нинджата. Не беше вчера се опитах. Не успях, ама може пък днеска да ми късмет. Ще тяпнал съм ги там тримата. Почти съм до боса. Първия бос, последния бос, ще съм 8 дни. Съборя. Добре. Да видим. Старче. Аха. Ще си мислиш, преди аз ти знам номерата. Не знам, че ви част твоите номера. Аз ли да съборих? И гледа пъхам. Обича махам начин. Ай, ти гадинки. Гадина. Мръсна гадина. Аз пък не ти давам. Не ти давам да са... Не! Как бе с 100 хита не мога ти махна и толкова? Гледай. С 2 хита ма уби, пък аз 20 хита му. Слегата нищо. Че малко намаля. Стинките. Ще аз повечето там за пробвам. Стара ми канал, ако искате мога да видите. Без като не струва вече. Имах някакви стари клипове. Не видите. Ще снимам скоро и направим сигурно. Ако не знаете. Там с зомбита-момбита. Аз значи трябва да справичам армуря. Да се взема в ръце. Айде. Оле боже. Ей, сега вече прекалях. Айде. Умри. Няма ти да ме ставаш. Виждате, аз съм про майстор. Сега ще ми дойде малко живота. За да търпи. Не се абонирате и също дадете един subscribe за моля вид. Това е много добър. Аз съм голям фен от това. Не знам кога ще клипче, кога ще окача. Защото днеска е неделя. Утре съм на таскова, не знам. Само нещо ще окача някъде. Да, всяко упс. Колкото клипа. Така. Както казах, стига съм армурил. Се взема в ръце. И значи какъв е гъвкав този начин, не мога да оцеля. Ма ще оръжията ми минат през него. Но, и целя ви гатина. Макс. Перфект. Сега пак ще ми напълни живота. Видим. Ето много много. Аз не съм така. Мари гадина. Аз казвам.
Излези, бе. Ви ти казах. Може да махна почти половин да живот. Защото съм промайстор. Така. Сега нека и то да ушибим. С някакво шамара да го убим. Ама той с меча на нинджата. Ще ме щупи. Ах ти, ела сега. Ще гледа коста. А така единке. Няма. Не, ох. Абе, какво ме риташ, бе? Ме рита нашия. Марикатино. Мръсна твар. Мри. Ела тук не ми гледа. Един хит. Прям сигурно някъде към 5 минути, 4 съм почнал този клип. Така. Мачо. Що му? Да. Като отивам се по-нагоре, животите им стават бройните, всичко му става по-силно. Това ще ми маха повече. Аз не мога да изключи това. Айде, мри. Аз на кой съм сега? Сидни? Да. Я съм... Ау, той заболява пинг страйк. О, това заболя. Бях ли с колко лекичко му ударих с тези тъпи умърци и ме уби. Следващото. Така. Имам, да. Какво ще ми даде? Какво ще ми дадеш? Окей, снова ми дава. Искам да видя какво ще ми дадеш. Как герой. Къде ни подава? 40%. 15 диамант. 240 диамант. Така. Диамант. Какво ще ми дадеш? Get 289 diamond за Италия. О, разбира се. Добре, виждате ли? Тигра си играта и ми дава 284 диаманта. Това е ска нещо яко. Ама толкова яко, че не може да бъде. И също, ако искате, може да си стиглите тая той. Добре. Може си проживето моби си и нас през нали? С него снимаме. Това. Така. Цели играта. Ще ми дадеш обаче диамантите. Само ако не ми даде диамантите, си ще главата. За да знам. По-рано мога да снимам път. Виждате, имам много игри. Мога да изтра някой. Bowmaster Pro. Фри нещо покути. Добре. Четете, ще е скучно, бе. Даже, ако вие имате, не се обиждайте. За мен е много скучно. Според
клипа, докато сте стигли. Айде, аз бях така, и сега. И спрях ли го? И докато бяхме стигнали, ето, стана 100%. След няколко мъчителни пъти да се опитам да стигна, защото няколко пъти. И разлиях и тия гири, и тия. Ти да биш, бе, ти биш, ти си. Мислих си, тая Clash of Duty ми се струва малко якичка, нали, защото обичам такива войни, някакви такива, които са мозъки якиш. Добре. И ще видя сега някакви други игри ще влиям да налеем. Тая те малко да поиграем. Така, който е фен на играта, нали, Call of Duty, може да даде един лайк. Така, чая Стилчо. Играта изтелица. Изтели. Трябва вече се изтелича. Инсталира се. Между другото, аз снимам на кажи го. Молка. На таблет, който ми е нов. Преди малко ми го дадоха. И почнах, не преди малко, преди половин час някъде, нов ми е, почнах, сега, взимам, правя канали, манали, отивам на компютър, правя си снимка, нали, актуализирам, малинизирам, правя снимката на канала, дете е тая така, Скорпион БГ, кръстъл и почвам първия си клип. Аз не съм някакъв вчерашен, чакам вечер. Веднага и почвам след клип. Така че, да чакайте много интересни клипове от мене, ама много. Не като този, но беше такова. Аз се инсталирах да си взема уния хубавия меч, пръсна на тъпа нинджа, си пръсна газа, наприл, пръсна главата, на граждания шамот като тачка. Изстреляе се веднага. И най-сетне такова. Така. Той ще Питера сега го върна Shadow Fight 2. Така. Аз бях Scorpion BG. Това ще е за първия ми клип. Очаквайте още. Виждате, имам колко си ще игри. Ще тегля още. Имам все пак приложенията Aptoid, Пъцкати, Майнкрафт, Майнкрафт. Ще гледам. И дайте, нали, лайк. Абонирайте се. Това е най-важното. И да не забравяйте, напишете Муравик, абонирайте се, дайте лайк на, ако искате на всеки клип. И на Вената, който е фен на Вената, също ми даде един лайк нагоре. Може да предлагате игри в коментарите, аз всеки ден ще ги чета. И това е. До скоро!